Абе, Зана, толкова слаб халф нямахте ли си? Аз с Гири. Ай, момчета, измервайте се! Не бавете, О, фал за кой го правим? Няма значение. Ето ми бърна. Мине знаме. Тръгвай. Ами, взима. Вики. Ами, взима. Зана, разиграйте малко да върви. Айде! Браво! Утре беше гол. Санде! Санде! Тук! Аре! Ете то телефон, бе. Каза, че ще дължи това. Пак се Зана, следвайте се Зана. Един е. Айде, приготвите се. Да правиш ми нещастни. Стиги още малко. Или Заната ви стегли, стой ти последно. Айде, Кири, суда. Браво. Ти извинел ли си, бе? Добре. Браво. Ти го хваля, нали със синия панелка отдолу сипа. Спокойно, не бързай. Не. Спокойно, Мита, айде тръгвай. Нали знаеш тук къде беха? Това не стигни малко ти. Чак само да знам. Добре. Дай, Мите, блока на правото. Да, там пред блока, там слезе от южната страна. Ще й кажа от южната. От тази страна, отпред и отзад. Ето от тази страна. Мите, само заставаш. Браво! Кажи да слезе и Мамо, скачва. абе, тук при мен е сега идва към вас. Ако искате слезнете долу, от южната страна. Окей. Добре, браво. Айде. Значи, Айде, достигай. Добре, те горе ли са рад? Горе са, само почките са горе и ще слезе. Ама търкол не знам къде ще вземе. Браво. Вземете търкол и това. А иначе другото са взели. Главата. Айде, не сипете. Колко сте надали? Пак. Тук ми. Добре. Айде, Кири, тръгвай. Сам. Аре, Мариане. Искам я. Помогни му, само не се забивай. Айде, Мите. Браво. Нали има отбор за реалната си. Добре, спокойно, е пак. Чисто, Мариане, само. Айде, Зана, застани. Браво, пак. Добре. Митко, ляво. Айде, Мариане, център. Добре. Айде, център един. Айде, Мариане, откривай. Пак. Браво, Митко. Мите, играй. Нищо. Ето. Фел. Зана. Пак. Ти си Зана. Добре, пак. Да. Нали как видей как това е изречението и после как да го формулираме. Браво, чета! Браво, сентъра! Веднага се ходят. Сега асистентите на залата. Една минута. Четвърта. Асистентите на залата. Те да знам.
добре, добре. Айде, айде. Вике! Дана, ти си. Вътре, Дана, вътре. Жирка, дърпи се оттам, Жирка. Добре, виж, добре. Айде, давай. Не, бързи, Митко. Спокойно. Не я бързи, Митко. Айде, Киро, Мариан. Браво, Мариан. Тук, Митко. Атка. Идва. Спокойно. Айде един да се открие. Айде, Дана. Мариан. Мариан, не гониш отзад. Мариане, я първи. Познал си втора баба. Доста играеш? Сваля долу. Аре, Мишо, още малко се пребереш. Айде си ми тежко. Бързо ми дайте си подади. Ние направо. Казваш му, че ти казвам, много изпознах, ти му кажеш, добре, помни се звукаш. Защото той знае, че не трябва да се му отпусти всички му Ай, само един на център. Айде, Мариане, натискай там. Първа, Дана. Айде, влизи. Судаш. Добре. Нас там назва рековки. Дай по-хубаво да я Айде, изтегайте малко, само Заната да остане. Дългата. Айде, Митко тук. Тръгвай, Зана, център. Мариане, гониш, Мариане. Мира! Умори се. Виж! Всеки до човека, бе! Браво! Всеки трябва да ходи!
Център. Мите, айде, Мариан! Седно! Аре, Мите! Айде пак! Правиш! Нищо! Ти си Кира, къде? Яна! Мите! Мите след малко ми след следващото скидо. Влизай! Само си, Кире! Браво! Мите, обърни! Айде, Мариана, спокойно, долу е свали. Ето, долу. Ето, ай пак. Наш. Давай. Валерка. Ето. Да върви. Един да остане последен. Мите, долу. Спокойно. Стрещаш. Още един да пребере. Ето сам. Айде! Айде поне отзад да тежиме. Сам си. Това е дълга. Яна! Мите! Мише! Айде! Баба, стой там, Мише! Стой там! Добре. Ето. Валерка, долу. Сигурно. Добър емоция, да почне да говори и може да скъса нерви. Айде двойно! Айде пак, Валери! Мише, гониш, ето, взима я! Пак! Само застани! Браво! Ставай! Айде, Мише, ти си! Чисто! Айде, Мариана! Киро, в център! Пази! Добре! Айде, давай! Киро, в център! Тръгвай! Мише! Айде, Мариана! Влизай! Не, ето, долу! Долу, ето! Судък! Мишо, влизай! Пак! Добре, Кире! Ето, пробвай, веднага! Айде, Мариане! Айде, трима от двама! Сам! Айде!
20 кой? Да върви, разиграйте 15. малко. 15-та. Малко. Да върви. Айде, Мариане. Дами, 2 години и 4. И как си катаме? Той мога да ме вкара. Бънкашен. Това вънкашен, то не се вънкашен не доказва. Мишо! Добре, айде! Дана, Кире! Зана, фал! Зана, ти си! Стой! Само дълго. Айде, Миши, първа. Айде, Мариан, не взимаш. Също. Браво, бе! Мариане. Айде, Миши. Добре. Първа е то. Да върви на Ники. Ники, не. Айде, тръгвай. Тук, Мишел. Дана в център, браво. Айде, един да влиза. Браво, всеки човек! Влади, дясно! Пред него. Един да влезе. Браво! Човек! Идва! Браво, айде, Филип! Дана, малко на центъра превери, само на центъра сам. Айде, Мишуи. Браво! Айде! Наша! Давай, Марта! Айде, Дана! Идва на гърбата, идва! Само! Това си коя? Ще поплесна. Другия път ще кара да ме питаш, моля, извинявайте, 20-та. Коя? 20-та. Горе-долу. 19 беше при мен.
15-та беше преди малко, бе, Саше. 15 ли? Аз чух 19. Гинко Билова ти взе. Да, 15 беше. Предишния беше 15-та минута. Моето момиче. Гинко Билова му вземи. Шегувам се. Аз чух 19. Нищо, бе, шегувам се. Базикам се, бе, не се впрягай. Ай, някой да движи. Цак, снимка, Иванов. Ай, това си ясно! Айде! Браво, бе. Това е справедливо. 21 напиши. Айде, Мишо, и Мариан слизай! Добре. Мишо, първа! Браво. Айде, Зана. Мариан, отзад. Мико, 10 лава ще. Браво, Мариан! Айде! Абе, нещо очакванията ти. Колко са на 2 на 1 ли? 3 на 1 ли? Колко? Ти си Зана! Мариан, Мишо, покрива! Не. В смисъл ще ги обърнат. Зана! Да. Зана, стой около центъра. Двамата с Мишуи, само единия да седи отпред, не двамата. Единия трябва да прибере. В принцип, ако иска да бият, малко трябва да се напълни. Нали? Без да се напълни. С разхождане няма стане. Айде, взимаша! Мариане! Натисни, Зана, взимаша! Айде, Микай! Гониш, Мариане, гониш! Що забавихте? Много се забавиха. Много. Айде, един да стартира! Пак се раздели. Спокойно малко, раздая. Аз да повърви малко, спокойно. Спокойно водите, играй. Нищо. Спокойно водите, играй. Айде, Зана, Мариан! Не! Бига! Мишуи, стой така. Айде, Мариан, тегайте, един да тръгне. Айде, един да натисне. Много Зана, не бързе. Наша, бе! Туше! Центъра! Шимо, често. Мариан, покрива. Двадесет и 4. Стой! Пак с мене може. Айде пак, Мише. Айде.
И второто по време може да бъде. Кое е на вратите? Второто по време се обръща. Не. Гол. Разпределете се близите тримата. Митко, добре, айде Митко ще отлява, айде. И следете за зоните. Айде. Долу и да върви. Ето, тегли. Нищо. Ето, фани ти последния. Така, точно така. Айде, ти Мариане. Та е дълга, това е. Няма нищо. По-добре така, отколкото бързо. Давай да върви. Ники, кажи им само като тръгва да атакува, да си говорят. Къде да застава? Ето на център, ето. Браво, Киро, добре. Ето, стой там. Само тук човека дръж. Ти си до него, да не се обръща. За всяка първа топка го биеш. Айде, ти. Добре. Айде. Кире, сега пребираме. Дай дълга. Миши. Айде, ето. Айде един да изнася. Тръгвай, не чакай, тръгвай. Те ще се открият в центъра. Пак да върви. Айде, ето. Тръгвай. Точно, стой. Айде, един в центъра. Добре, браво, Влади, пази я. Супер! Вали. Ти си Мите. Хората, Мартон седмайка! Някой да това не е 8-8. Ето, тук последно. Мите, фани си Мите. Не може. Не може. Добре, връщай. Нищо, браво. Пак. Наско, топката не хапа, Спокойно. Не. Пак седиме така, като загубим в центъра. Няма нищо. Айде. Няма нищо. Тренирайте! Мите, теглиш, Мите. Браво, Марко! Айде, Кирес, сам. Браво, Марко. Един да остане на центъра, другия да изтегли. Да върви. Идва Мариане. Айде. Няма да спорите. Давай! По-рано. Върви на них, айде съсед. Айде, тръгвай. Стой така. Пак. Браво! Срещай се пак! Мариане, влизи. Браво, Марти! Мартон седмайка ти! Да! Гърба ми так! Давай. Добре, браво! Мите, пребираш. Прегрупирайте се, вижте те с тримото. Само тръгвай напред. Да върви. Хващай. Първа, ето ти си. Спокойно, не бързай. Айде, Кира, обърни, айде ти, Мариане. Пази там. Съседко, да върви, да изнасите. И това. Като хванете, задръжте малко! Браво! Айде, ти има. Спокойно, 4 сте, ей! Браво, ето. Кире. Точно бутен. Стига де. Тичай! Добре! Супер! Айде, момчета! Насай спокойно! Браво, бе! Ай, това е нашо, давай! Айде нашата! Вътре върни! Пак, Мите. Айде, Мариане. Браво. Влизай, Мариане. Добре, не спори. Волно или неволно, като е фаулира, няма да дадат ми нищо. Да, той е просто много пъргави. Това...
Абе, един ще става ли спина? Алекс. Добре. Смяна! Дана, Мишо. Кире, ето. Ленка. Всички играта може да искам, но не мога да решиш кой искам. Сигурно! Мариан! Айде, приди си сюда. Браво, браво, Корна! Браво, е това! Няма проблем, не се карайте! Играйте! Браво, Мите, браво! Айде, пак! Митко, гледайте си зоните и хората! Але, десятката, Але! Айде, Супер! Мише, гониш! Пак Даско! не стай! Нищо не е станало! Долу! Нищо нас е, браво! Глава! Айде, нас ти си! Долу е свалете! Занат. Още едно занат. Нека. Идва! Айде, там натиснете! Айде, занат ти си! Нищо, връщай си! Айде, тръгвай! Браво! Марти, тичай! Добре си, браво! Браво, Влади! Зана, вземи я, Зана. Айде, пак! Връщай! Човека! Да ми минава, добре! Айде! Нищо! По-добре така, в десетката! Долу, Зана. Спокойно, само един. Смяна! Пишуй. Кире, след малко Мариан ще снимаш. Да върви, Валерка. Нищо, по земя. Давай. Айде, връщай. Айде! Пак! Мите, давай по земя. Айде! Идва. Зана, взимаш. Пак. Давай, играй. Стига бе, играй! Гадно, ама играй! Свиквай, живота Айде, на наси, не беше. Айде, ще се досваш! Не, видял не е свирил! Не даваха ти 5 минути за някакъв фал говориш. Айде! Зана! Да не стреля, Валю! Да не стреля! Смяна! Мите! Стой там, Зана. Така, обърни. Митко. После Алекс. Само Митко, айде другите ги натиснете, само да не гони само Митко. Смяна! Кире, Мариане, за 2 минути. Марти, постой малко. Да, точка, продължай да слушаш. Нека малко Алекс. Кире в център, Кире. Зана. Айде! Долу. Айде сюда.
Браво, добре, ще стане, браво. Светло, гледай Валю. Много е твърда, внимай. Браво, айде! Няма нищо. Много по-добре. Няма нищо. 10. Обаче ти взема това на култа. Ние си играем най-добрия мач. Пазя! Айде, Ники, Киро! Да върви! Киро тука! Айде, Кире! Айде, Валет! Браво, Светло! Фаща човека! Петиците сега! По-назад! Спокойно на човек, чисто! Айде, Кире! Чисти! Айде! Айде, Мише, влизай! С Киро! Валер, кот! Пак се взема. Само пази! Паш му иска. Айде, Браво, Але! Айде пак, Тиче! Ти си Зана. Спокойно, идва. Гардирай сам. Няма. Смяна! Мите! Ето. Мише! Мишуи. Мариан след малко. Влади, гледай там смисъл. Пак да върви. Добре, Ники, браво, Валерка. Спокойно! Мариан, смяна! Мариан. Валерка! Кире, отиди ти отпред. Валерка, ти се пребери да помагаш отзад. Айде! Браво! Валерка, ти се среща отзад. Те тримата отпред и седят. Още един гол там. Водим още. 12. Остата ли се мири? Минали са. Още 12 минути. 13 остават. Те са добри, каза 15. Айде! Чисто! Само да не грешите! Ти си, Кире! С него! Ето срещаш! Айде, пак! Мариане, ти си... Мега досаден. Айде, един изтекли, един да тръгна! Айде, Мишо, влизай! Валерка, ето, един последен да остане! Валерка, включвай се си! Валю, отзад, Светло! По-близо него! Идва! Айде, вземата! Добре! Айде, Валка! Идва! Айде пак! Добре! Взимай! Ти си, Кире, срещаш, натискаш! Айде, Валерка! Взимай я! Айде, Мариане, влизай! Идва! Спокойно! Да върви! Валерка, в център! Айде, взимаш! Айде, с Ники! Да върви! Долу! Идва! Браво, Светло! Идва! Тегли, Гониш, Кире! Пусти го! Добре! А някой иска! Не, само между двамата, дай! Пас! Айде! Обрис! Ето изтегли, ето! Айде! Влизай! Срещай! Да не аз грешиш там!
Смяна! Смяна, Балко! Марянски оси, Марянски! Подредете стената! Искаме стена! Ще бие, ей! Стена! Више! След малко Кирото с мен. Само двама! Зана, с фалт! Всеки човек! Ами, Аска, влизай! Браво! Та, горе, ако беше, браво, ще стане! Айде! Ти си Мишо! Пак! Фари! Сестра, докторе! Сестра е там, да. Да облегчи болката по... Мартине! Нали така? Ето! Един тук е последен да остане! Още го там, че го догони, стой на център! Айде! Днеска по-добре, а? Супер. Ти си, Кире! Айде да върви! Попълнете на светло зоната! Връщай! Ето, изтигна! Покривайте светло, като е излязъл! Стой! Браво! Айде, ти си ето! Марко, те... А така само му застани! Айде, взимай я! Ти си, Яска! Браво! Марти, браво! Паднал прави пас. Данка, ти си. Стой много, стой така! Да гърба ти! Кире! Има си или не? Айде! Точно така. Ти си, Мариане. Мите, по земя. Пази. Айде, да върви. Мини отпред. Влизай, Мариан. Айде, да влиза! Добре, айде. Ето на център. Кире, иди да пребере, Кире, гориш. Ето ти си. Мише, ево. Айде, Кире, взимай я. Марти, спокойно. Стой там. Айде, Мариана. Айде, Кире. Ето. Извини. Владее това. Топка. Опита се да я гардира, не можа да я гардира. Това ако е фал, не знам. Айде! Сам си е виновен. Ме интересува дали се е ударил. Нищо му няма, бе. Той се набулта между краката. Мен не ме интересува да има фал. Няма просто да не се е ударил нещо. Нищо му няма. Дали да го ударил. Сложи си крака и отдолу. От енерция. Честия фал, бе. Не се излагайте. Фал. Айде. Спокойно, два и дръж. Айде, ето! Връщай. С Мариана. Браво! Мише! Кире! Мише! Мите! След малко. Чакай малко. Айде, Зана. Но къде да стане, бе, ти пречи? Къде да стане, не ми пречи? Да върви! Судък! Да не бие! Ти си, Зана! Биеш фал! Не. Говориш с този човек, който го бутна.
Мисля, че ги разстрел. Само Ще ги разстрел. Мише! А, не. Не се изнервите! Айде, Мариане, влизай! Айде, обърня! Мише, превери ти! Ето първа! Мишо! Айде, тук, Мариане, вземи я! Мариане, само му отвори! Мишо! Няма ли фол, бе? Айде, Мишо, влизай! Момчета, не питайте за фаула, играйте! Като има сигнал, ще има сигнал. Не дейте за това, ето! Браво, Зана! Браво! Браво, Зана. Мите! Айде, ти му правиш фаул, Не, те се казват, между Не, айде, губиме време, давай. Трима! Ива! Айде, няма нищо! Чакай! Ще стане. Идва! Даш по-бързо, като те взимаш. Бише! От тебе днеска не тия ден. Марти, я ползват малко, една идея. Не хубаво, ще. Не мога да стана. Не, Мариан. Първо. Сам си, Мите. Айде, играй, нас, моля те сега! Пред него! Мите, гониш. Кире! Сменя сега Мариан. Няма нищо! Сега, на следващото спиране. Ива! Айде, Мишо! Айде! Да върви, тръгвай! Айде, един в центъра! Центъра! Пак! Ето с Ники е разтегли. Виж го, Мариан! Не, така няма да стане, Зана, не я искай там. Не я искай така, губиме. Не, айде, Мариане, взимаш я. Кире. Смяна. Кире, приди. Айде, Киро! Браво! 2 минути. Свършва всеки момент. Същи кой. Браво! 23-та. Ето, сега Мишо ще смени на следващото спиране, да знаеш. Ние паси майката. Добре, браво! Айде! Тебе напред няма никой. Добре ви. Айде, Мите. Пак, съсед. Зана! И аз казвам, раздвижете малко отпред. Не. Ники, долу. Добре. За мен аз ще дам ляво идея. Идват чисто. Долу. Наше пъти. Айде, Зана, направо пространство да дай дълг. Ти си, ето. Пак, Ники. Давай, играй, аз
ти подава. Пак, център! Айде, Мите! Ето, изтегни на център! Айде, Шмет, влизай! Зана! Не! Ето, вижте! Колко е резултата? Малко на центъра, Занат и Мишуи отпред. Мите, една идейка леко с Мишо, двамата сте отзад. С Мишо, двамата сте отзад. 25. 25. Чакай малко. 2 минути допълнително време, 2 пъти за влизане на доктор. Вече. Колко минути има? 2. Айде! Колко минути има? 2 минути. Айде, Зана! Мише! Колко минути има? 2 минути допълнително. Айде, дръпни се сега, Кире, пребери! Мите, дългата! Да. Той ще вече нещо. За 2 минути. Айде, взимаш! Айде, Мишуи! Браво! Според мен е 4, защото 2 минути влиза. Аре, Марто. 2 пъти доктор по 2 минути. Айде! Тук Мишо, дългата пак! Излизането ми е себе сетил. Айде, Кире, натискай! Айде, Мишуи! Зана! Пак! Добре, взимай я, Зана! Пак! Айде, Зирида! Центъра! Зана! Айде, Зана, влизай! Айде, Мити, тръгвай! Кири, отваряй! Смяна! Ето! Не, Валерката! Мишуи, Леска. Смисъл, кой минути? Да ти каже ли? Мите, стой отзад. Не, 50 е Валерка! пише, 50 е. Ти, Мишо и Митко отзад. Стоя там, ще преснимеш. Мариана, това е. Миши, по принцип нямаш право 5 минути преди това да кажеш какво трябва да се стане. Няма разбиране. Добре. Аре, един да иска в центъра! Дълга! Пак пише! Аре! Мишо, върни отзад, Валерка, покри го. Киро, стой там пред топката, така. Ти си, Мишо! Митко, ти си! Пак! Само застанете, айде, Кире! Кире, срещаш! Браво, Мите! Ти си! Добре, спокойно!